колко е сложно да посещаваш фитнеса в Италия, ако не си италянец и не живееш в Италия. Ако сте попадали на моя профил, то знаете, че аз ви говоря предимно за Италия и искам да ви разкажа защо лятото за мен беше истинско премеждие да успея да посетя фитнеса в Италия. Ако в Италия искате да си извадите карта за фитнеса за 1 месец, за 3 месеца, за 6 месеца или дори ако искате да си платите еднократни посещения, то това е възможно, но ако имате буквално разрешение от лекар. Какво имам предвид под лекарско разрешение? Буквално на фитнеса трябва да предоставите един документ, така нареченото сертификато медико, че вие можете да посещавате фитнес. Без този документ вие няма как изобщо да бъдете допуснати до въпросния фитнес. И тук вече, предполагам, се досещате какъв е моят проблем, тъй като аз нямам лекар в Италия. Имах два варианта: или да отида на лекар в Италия на частно, да се заплатя нещо от порядъка на 30 евро и да ми извадя така нареченият сертификато медико. Другият вариант беше да си извадя медицинско у нас, когато се прибера при моята лична лекарка и след това да го преведа на италиански или на английски, ако се наложи. В крайна сметка във въпросния фитнес ми приеха медицинското на български язик, не са ме карали да го превеждам нито на английски, нито на италиански. Нито са го гледали кой знае колко. Моята лична лекарка беше доста отчудена лятото, че искам медицинско за нещо подобно и се замисли дали в другите държави е така, защото в България е достатъчно просто да си платиш и това е.